Здравейте, какво е настъпили, Валентин, това е следващия епизод на... на тази игра. Така, този го убихме, вкъчи ли? Така, другия арсенал. Следния епизод се издосахме тука. Тук е заключено за щастие на тази отвратителна игра. И отвратително. Ще не е кой да изпълнявам. Тя, тук е стълбището на така. Окей. Дупка надолу. Дупката надолу, какво прави? Къде ходи? Аха, стойте, окей. Мери Джейн Фарбургер. Добре, това ще гада за какво трябва да е точно. И защо имаш ти тук снимки на Дон Корлеоне? Орден, по снимка имам предъзка картинка. Нещо скрито! Нещо покрито. Ау! Кой държи батерии за флешлайт е тук? Така. Нямам никакъв живот между другото. Само да спомена. Как? Как? I'm sorry, I thought well, you work here long enough everyone not wearing blue starts to look like an inmate. I won't even ask what you're doing in my prison. Nothing makes sense anymore. Now, hold on. The prison's gone down the shitter since those creatures surfaced, and I've lost control of my cell blocks. There's COs and inmates in there ready to tear each other apart. I'm gonna need backup to get them under control. Can I count on you? Be calm, T. Let him explain. His kind locked you up and made you lose so much. He could be a fair name. The warden must die. Well, all right then, you're in. Come on, we gotta get up this ladder. We can cross over the roof to get to cell block C and D. That's where my people are trapped. Hey, Kasmet. Се опитам да спася брат, обаче нищо не обещавам. Сигурно ще умреш. Така. When my father died in the riot 30 years back, they brought the cert boys to contain the situation. The COs claimed the prisoners started rushing. The inmates said the COs just fired without warning. For a while I wanted to know the truth, but now I know it just doesn't matter. Oh! Ще има много кетч тук. Не ме се мисли как ще го спася този. А? Аз след нещо не разбирам. Фак. Защо? Той ме уби, току-що ме застреля. Да го тъпя полица. Идиот. Това си един голям идиот. Сега ще пошевна в ухото. Идиот. Мразен. Тъп. Смотан. Така. Какво правим сега? Някой ме стреля. Чакай, това нещо експлодира? Фак. Къде е? Къде е? Трябва да го убим. И теб трябва да убим. Не трябваш.
Umergam! Checkpoint. Тук трябва да отнемам татка, значи. What the fuck? Как ми говориш? Много искаш от мен игра! Дай ми... Дай ми поне още пауър, бе, човек. То ще паем пред още дрени. Ате. Не знам кой ще направи в зверската си форма, ама ще видим. Е, фака на работа, един дърма убива. Well, fuck this shit. Talk. Remember our previous session? Coming up before you is yet another strain of that most persistent creature. It'll need that special touch of yours to stop its homicidal rampage. There's only room for one rampaging. Виж, направо му прави на кифте. Окей. The fuck. Talk. Remember our previous session? Coming up before you is yet another strain of that most persistent creature. It'll need that special touch of yours to stop its homicidal rampage. There's only room for one rampaging. Добре, какво ще стане като се трансформирам? Серем на... Окей, какъв си ти, че не умираш? What the fuck? Това нещо не умира. Like it.
Fuck all of you. Fuck all of you. Oh my god! Какво искаш от мен, игрок? Какво искаш от мен? Те нямат умиране там горе. Ами да. Супер. А може ли да мина? Не иска да го убивам на тези шмотания. Скри се тука. Не да трепят. Последен опит. Се отказвам, честно. Криса, молета! Молета! В името на всичко свято! Криса! Криса, бе! Ти бати ма умният човек, честно! Уууу, най-сетне оцеля. Тъй шмокото. То спа къде оти? Сериас ли? Он най-след дан. Виждаш ли, че нямам никакъв живот?
Oh. I never understood why you wouldn't just play along. I offered you everything, respect, wealth, power, but you chose her. Now, I love the ladies, oh my yes, but I always want to be free to play the field. When they start to hold you back, limit your choices, they're gone, one way or the other. Falha. Estão falhando de caixa. Не знам, приятел. What the fuck? Добре. Сега сме добре, аз ти. Какво се е пука? Не знам колкото. Добре, аз мисля тук да приключвам с клипа. Фак! Аз мисля тук да приключвам с клипа. Аз бях трябва да пия. Еле, Валентин, ще за следващия епизод. Довиждане. До следващия път. Ча. Коя е тая шибана стена? Тая е... Уф!